Имало едно време, в едно слънчево училище, 3 приятели – Вики, Венци и Силви. Те били на 15 и имали една голяма мечта – да излязат на училищния концерт и да зарадват всички със своята музика. Вики била винаги усмихната и вдъхновена. Венци бил пълен с идеи и шеги, а Силви имала най-нежните ръце на пианото. В един късен следобед, когато слънцето започнало да се скрива зад училището, тримата се събрали в класната стая, където ги чакало старото, но вярно пиано. Готови ли сте? Винаги съм готов за музика. Аз ще започна леко. А ти, Венци, запей след първия такт, става ли? Пей сега, Венци. Събираме мечти на залез в стаята тази. И пеем смело. Нищо, че ни гледат всички. Браво, само че може би трябва в куплета да сте по-тихи, за да стане магията накрая. Вики, ти си нашия таен композитор. Шефът, не композиторът. Представете ли си, ако някой от публиката се разплаче? Аз ще съм първа. Ще е най-якия концерт? Докато последните лъчи на слънцето галеха стаята, песента им ставаше все по-хубава. Тримата се чувстваха като истински музиканти, сякаш са на голяма сцена, а залезът им казваше, че всичко е възможно, когато си с приятели. И така, до края на деня репетираха, пяха, смяха се и вярваха, че предстои нещо вълшебно. Не само концерт, а истинско приключение, което никога няма да забравят.